ясно ни към мене. Ти си целата в песък, ядеш и песък. Харесва ли ви? Айде, казвайте. Уу, какво муване здраво. Здраво муване. Ели, кажи нещо на мама, бе. Здравей, мамо. Пала, кажи ти нещо на мама и на тати. Здравей, мамо. Кажи. Е, що се мама? Се мама. Е, се мама, се това. Как сте? Много добре, а вие как сте? Добре сме. А, добре. Какво му? Искате ли да си ходиме? Не. Леля ти е, да, тя ти е Леля. Не ли виждаш, че няма Леля, аз не е дадам от Леля. Здравейте, Лело. Илянчето Леля ли е? Да, ми Леля е, тя си е като сестра на мен. Пало, аре бе, ще деш ли? Леля. Ще ядеш ли? Да. Айде започвай. Да види мама, че те храним, че не си останала 12. Усмихни се. И леля теди. Чай, че чичката и той се навежда да го видят. Клип ще правим за YouTube. Айде, казвайте нещо социално. Казвайте, говори нещо. Кажи на френски нещо. Как си? Какво прави? Не, нищо да говоря. Кажи, не, Павла, ти ли. Аз няма да се идвам в Канада. А, глупо. Мама, има жена за теб. Това е гривна. Е, предател. Е, всичко се записва. Тя не е чува. Тя не е чува. Тя не е чува. Не е чува, не. Тя ви не е чува. Ай, кажете чао, пращам клипчета. Целувки. Целувки, дай. Да, обичам те, мама. А тати не го ли обича никой? Обичам тати. Също обичам тати много. Айде, ти кажи също. Я те обичам, мама, я те обичам. Добре. Айде.